Много ми е приятно да кажа добър вечер в това студио на Васко Михайлов, наш колега, когато добре познавате от включванията по Skype от Москва. Той беше там кореспондент на Българското национално радио. Обход към горещите теми в Русия през Близкия изток. Какво всъщност иска Путин в Близкия изток и в Сирия? Дори някои казват, че той, може би както в Украина, действа без някакъв предварителен план. Действа емоционално. Мнозина се питат наистина какво цели Владимир Путин с това, което предприема напоследък в Сирия. Аз мога да бъда един анализатор по-скоро на съобщенията, които се появяват доста откъслечни, или пък да сумирам до някъде мненията на хората, които отдавна наблюдават проблемите. Владимир Путин с изпращането на тези войскови части, доста малобройни впрочем, с изграждането на военно-въздушната база, с укрепването на военноморската в Латакия и в Тартус, при всички положения се стреми да укрепи своето влияние в региона, в региона на Средиземно море най-вече, защото знае се, че някъде около 20-та година Русия възнамерява много сериозно да увеличи своето присъствие в източното Средиземноморие. От тази гледна точка той ще се нуждае от плацдарм, от съюзник, какъвто до момента е Башар Асад. В смисъл, така, че 2020-та, какъв смисъл да увеличи присъствието си? Това е годината, в която планират там постоянно да се намират руски военни кораби, които да могат да се противопоставят на 6-ти американски флот. Това е една далечна цел, която безспорно се подготви от сегашните действия. Също така ние виждаме, че залагайки на Башар Асад, той иска в момента да се така появи като човек с сериозна инициатива в решаването на конфликта. И докато дори Западът се суети, действа. Той действа. Освен това, вие забелязвате сигурно, че напоследък почти не се говори за Украина, не се говори за санкциите. Това са едни други цели, които вероятно се преследват с политиката в Сирия, именно да се излезе от изолацията. Значи, когато той почти излезе, защото Барак Обама промени мнението си на 28-ми, предстои официално да бъде съобщено, ще има среща в ООН. Дали не търгува? Ще ви помогна, ще укрепя в Латакия Асад, когато ще изтегля от властта, но дайте да видим Украина и ембаргото. Безспорно ще има някакъв търг. Няма начин Русия да не постави тези въпроси, защото ембаргото, санкциите доста силно влияят върху руската икономика, макар че за това малко се пише и говори, но все пък те имат доста неприятен ефект. Така че именно от тази гледна точка безспорно ще има някакъв търг, а може би ще се подели някакво влияние в Украина, също съществуват и такива мнения. Мнозина казват, че всъщност Путин иска една нова Ялта. Кажете сега от първа ръка впечатление тук в София, как това ембарго промени живота? Няколко пъти сме говорили по Skype, но винаги за някакви секунди. Това не се отрази чак толкова на първите рейтинги на Путин, дори напротив. Но все пак, какво се промени за икономиката? Днес Дмитрий Медведев излезе с магистрална статия, както се казва, в Русийска газета, какво да правим от тук нататък. Но това, което каза с две думи, е, че лесните пари свършиха, трябва да си затягаме коланите. Точно така. Санкциите и най-вече липсата на достъп до свежи пари за руската икономика, както знаете, фактически се отразиха много неблагоприятно на рублата, която се девалвира допълнително през тази година. След миналогодишните скокове нагоре, сега фактически са обновени тези нива. Това подгони инфлацията, която удря директно хората в джоба и влияе на тяхното качество на живот. Отделно, липсата на иновационни технологии, които Русия преди внасяше безпроблемно от западните страни, оказват един по-дългосрочен ефект върху развитието на икономиката, и точно за това говори в своята статия и премиера Медведев. Именно той споменава, че страната в сегашните условия, при сегашните международни предизвикателства, се нуждае най-вече от преструктуриране на икономиката, отделяне от нейната зависимост от износа на енергоресурси,
също така да се повиши конкурентоспособността в предприятията, в производството, а не сега, както имаме един отрицателен ръст, в общи линии да свикваме с него и това да ни кара да смятаме, че чак толкова не сме пропаднали, нали, както се... Възможно ли е да излезе това уравнение? При положение, че руснаците първо имат ограничения в свежите ресурси, втори път имат ограничения в иновационните технологии и, нали, това може да се компенсира с патриотизъм, обаче и влушаване на жизненото равнище. Това трудно може да се компенсира с патриотизъм, макар че ако запитате, руснаците на какво се дължат сегашните проблеми в икономиката, те няма да кажат, че това е резултат от управлението на Кремъл. Те ще кажат, че за това е виновен Запада и най-вече Съединените щати. Това уравнение трудно ще излезе, ако цените на петрола продължат надолу и това добре разбират в Москва и точно за това търсят някакви алтернативи. Не са ли закъснели в развитието си? Закъснели се, освен това, там дълго време властваха много заблуди относно шистовия петрол, шистовия газ. Новите алтернативни технологии, които се развиха много силно в другите страни напоследък. Така че закъсняли са значително. Знаете, безкрайен е и много интересен разговорът за Русия, но като ако най-глобално трябва да завършим днес, малцина може би знаят за тази новина, че са били ексхумирани останките на императорското семейство Романови заради това последно развитие на съдебния процес, което е една голяма историческа трагедия на Русия. Но е много интересно този народ, руския народ, вие като човек, който идва оттам, има ли нужда от империята или има нужда от демокрацията? Какво новият император Путин, който казва, ето ме, аз съм тук и управих нещата на демокрацията на Елцин. Това ли е дебата? Имперското мислене дълбоко се е загнездило в руското общество, така че тук не бива да си правим някакви иллюзии. Там, например, се смята, че не само Донбас или Крим са руски, там се смята, че цяла Украина е руска, че цялото бивше пространство на Съветския съюз. А за Дунайската? Не, у нас има малко по-различно отношение, тук също илюзии няма. Много добре знаят какъв е пътя на България и какъв е избора по-точно. Добре, накрая само две думи да кажете. Няма да... Имперското мислене е дълбоко вкоренено. Това е отговора. Какво стана Турски поток като международен проект, като поток, който да заобикаля Украина, е зачеркнат? Замразен най-малкото и може и да бъде зачеркнан, ако се постигне наистина споразумение и в Сирия, и за Украина. Защото Украина ще продължи да бъде по-евтиния път за транзитиране на тези суровини. Не ви разбрах. В какъв смисъл, ако бъде постигнато споразумение? Не разбрах. Според мен, сега руско-американските отношения, изобщо отношенията между Изтока и Запада, са поставени на карта именно в Сирия. Ако там се стигне до създаването на коалиция, да кажем, стигне се до разрешаването на проблема с Асад, Москва вече загатна, че тя не държи на него. Готова е да предприеме действия за един преходен период, през който той ще бъде фактор в Сирия, но така или иначе след време ще се оттегли от властта. И може би решаването на проблемите в Сирия ще доведе до решаване на проблемите в Украина. И така, защото, че Южен поток... Така, че Южен поток може да стане излишен, ако се разберат и за Украина. Много благодаря и пак ще ви каня Васко Михайлов, колегата, бивш кореспондент на Българското национално радио в Москва.